Снощи в BTV Репортерите ви разказахме историята на 62-годишната Емилия в аптека в град Павликени и написали опасна доза върху кутията на лекарство. А вие върнахте ли се при личния лекар, при кардиолога да проверите? При кардиолога ходих, попитах го. Викам така и така, пиши тук на кутията 4, по 2 трябва да. Той се опокори, вика, пихи ли ги? Пили ги? Не, викам, не съм ги пила, защото ми направи, викам, впечатление, така че малко кутии ми дадоха за месеца. Добре, че не си ги пила, вика. Добре, че не си ги пила. Може най-лошото да се случи. Най-малкото, което може да стане, е силно забавяне на пулса, сърдечен пулс. Може да получи и аритмия. Предозирането е неколкократно, не е с малко. И е опасно. Сърцето може ли да спре да работи? Може да спре да работи. Дали си спомняте, когато купихте лекарството, как точно ви беше отпуснато? Рецептурната книжка ви беше... Рецептурната книга е взета и влизат си, имат си стаичка там и ги слагат в найлонови турбички. Някой друг ги слага, обаче тя шефката беше на касата и тя ми ги подаде. Тя погледна ли вътре какво има? Не. Просто ви ги подаде? Да. Показахме ви проверката, която направихме с инспекторите на здравната каса. Фармацевтът отрече да е написал опасната доза. Затова всичко приключи с констатацията, че нарушение от страна на аптеката няма. Това не сте ли го писали вие? 30 години стаж, стрикно се гледат нещата, това няма почва. Вие ми го подадете. Пък кой го е написал отвътре? Някой отвътре може да го е написал. Там има ли хора, които работят? Обработват рецепти, слагат лекарства в турбички? Няма такива права. Те няма права да пишат. Това са хора, които не са с фармацевтично образование. Тя е с фармацевт, получава достатъчно високо възнаграждение, за да, как така, нали, деца, които не са фармацевти, ще позволят да пишат. Ма вие защитавате или контролирате? Историята на Емилия ни провокира да проверим как се отпускат лекарствата по здравна каса и дали е възможно безобидна на пръв поглед организация на работата в аптеката да е причина за опасни грешки. В първия епизод видяхте как със скрита камера купихме лекарства по здравната каса в различни аптеки, в големи вериги и по-малки аптеки в различни градове на страната. В веригата, откъдето тръгва историята на Емилия, системата навсякъде е една и съща. Рецептурните книжки с лекарствата по здравната каса се приемат от служител, който видно от записите ги предава на негови колеги, назначени като компютърни оператори. Те са без фармацевтично образование. Работят в специално обособени стаички или зад шкафовете в аптеките. Ако съдим по записите, тези хора обработват рецептите, тъй като е видно, че след известно време ги връщат на фармацевта на гише, заедно с лекарствата по тях. Операторите обработват ли рецептите? Не обработват. А какво правят? Подпомагат дейността на аптеката свързана с компютрите. Как? Като работят с техническите проблеми с компютрите. Какво точно правят? Не въвеждат ли информацията от рецептата във вашата система? Не, ето начина, по който ми задавате въпроса, показва предубеденост. Няма такова нещо, ние сме го доказвали многократно. Рецептите, информацията в базата данни по НЗОК, както е по договора и както ние ще видите по-нататък от другите въпроси, спазваме изцяло всички закони, се въвеждат само в приемното помещение, на компютър, които са в приемното помещение, и в компютрите, които са в складовото помещение, те нямат достъп, нямат право да го правят това нещо. И ако ви си бяхте направили труда да видите системата, да влезете, да се опитате да вкарате една рецепта, щяхте да видите, че тя не може да бъде обработена там, където ви си мислите, че някой обработва. От записите ни е видно, че отпред рецепти не се обработват. Фармацевтът само се подписва и ги подава с лекарствата на пациента. Инспекторите на здравната каса, с които проверихме аптеката в Павликени в първата серия на предаването, твърдят, че точно операторите обработват рецептите. Рецептите ги обработват момичетата. Така наречени неквалифициран персонал. Оператори на компютри са по длъжностна характеристика. И после подават лекарството на нея.
Репортерската ни проверка по аптеките продължава. Този път се опитваме да си купим комбинации от лекарства, които фармацевтът не би трябвало да ни отпусне. Първо, защото нямаме рецепта, и второ, комбинацията може да е опасна. Обиколихме различни аптеки. Експериментът започна от аптеката в Павликени, за която ви разказахме в началото. Решаваме да си купим популярно лекарство, което се предписва след инфаркт или инсулт. Силно действащо. Съхранява се под ключ и се дава само срещу рецепта. На нас ни го дават без. При това в комбинация с аспирин, който изрично сме уточнили, че вземаме за същия човек. За баба ми. Да. Колко да бъде? 6. Да. Според експерти, комбинацията, която купихме, е опасна, особено ако не е предписана от лекар, който да наблюдава състоянието на пациента. Има опасност, ако са високи дозите, да се увеличи, т.е. да се намали съсирваемостта на кръвта и да се получи кръвотечение от някъде. Фармацевтът длъжен ли да ни разпитва, пием ли нещо друго? Разбира се. Решаваме да купим друга комбинация от лекарства в случайно избрана аптека в София, която не е част от голяма верига. И тук без проблем ни дават лекарство, за което нямаме рецепта. То се изписва след инфаркт или инсулт. Вземаме го в комбинация с друго, което се пие при киселини. Да. С около 30%, около казвам 30%, се намалява ефекта на хлопидогрела. Тоест едното намалява ефекта на другото, ако ги пиеме в комбинация. Да. Има изключително много работа като консултант на пациента. Но за съжаление, аз имам впечатлението, че в големите вериги това трудно се осъществява, тъй като пък и в малките аптеки, защото там е борбата за бързо обслужване на пациента, а не за обясняване на пациента какво трябва да прави. Това пагубно ли е за обществото ни? Да, защото ще зачестят случаите на грешки. По време на снимките на предаването разбираме, че е сменен изпълнителният директор на Агенцията по лекарствата, която контролира продажбата на лекарства. Питаме Здравното министерство защо. Оттам ни отговарят, че мотивите са няколко. Занижен контрол на фармацевтичния пазар, допуснат дефицит на лекарствени изделия, необходими за лечение на онкоболни и неспазване на сроковете за издаване разрешение за употреба. В отговора до нас се казва още. При проверка на Инспектората на Министерството на здравеопазването, извършена по множество сигнали, се установи, че през 2012 година и началото на 2013 е проведена политика на подмяна на държавни служители с контролни функции в Изпълнителната агенция по лекарствата, като на мястото на стари и утвърдили се служители са назначени нови лица, които без опит в държавната администрация заемат отговорни ръководни длъжности, като директор на дирекция, началник на отдел, старши инспектор, главен инспектор. Факт е, че голяма част от новоназначения състав на отдел контрол на търговията с лекарствата, в това число и началника на отдела, са служители работили по трудово правоотношение в фармацевтични дружества, собственост на едни и същи лица, подлага под съмнение обективността на осъществяваните от Изпълнителната агенция по лекарствата контролни функции. Има един доклад на инспектората, ще бъде интересно, че това, ако го видите. BTV се здоби с информацията от доклада, вписан преди месеци. В него се посочва, че към момента на проверката един от главните инспектори, който в последствие изпълнявал и длъжността на началник отдел контрол на търговията с лекарства, преди това е работил като оператор на компютър и касиер в аптека в няколко търговски дружества. Справка в търговския регистър показва, че ограничено отговорни съдружници в тези дружества са Светлана и Веселин Марешки. Комисията излиза със становище, че в случая лицето няма необходимия брой години професионален опит за заеманата позиция. Същото становище има и за друг главен инспектор, назначен в края на миналата година. Той също за кратко, непосредствено преди назначението, е бил оператор на компютър също в дружество на семейство Марешки. Но това какво означава? Че хората, които някога са работили при мен, нямат правата да работят някъде на друго място? Не знам, това ли е твърдите? Нали, от една страна, но от друга страна няма такова нещо. Аз не твърдя, питам ви дали е вярно и дали е случайно. Да, не е вярно и затова и не е и случайно.
В доклада е констатиран и случай на лице, назначено за главен инспектор също в края на 2012, който 2 години преди това е бил младши вътрешен одитор в дружество за търговия на лекарства, собственост на голям български производител. За него обаче комисията не е написала, че не отговаря на изискванията за професионален опит в областта. В документа фигурират и имена на хора, назначени като инспектори, които никога не са работили в тази сфера. В един от случаите се констатира, че лицето има стаж само като технически организатор и офис менеджер, като в продължение на около 1 година по документи е полагало труд на пълен работен ден при 2 различни работодатели. Когато инспекторатът прави проверката, директор на дирекцията „Контрол на лекарствените продукти“ е юрист, който в търговският регистър фигурира като адвокат с изрично пълномощно на дружества, част от които в момента са собственост на семейство Марешки. Веселин Марешки обаче показа документи и обясни, че директора на ключовата дирекция всъщност е работил с дружествата още от времето, когато те са били собственост на друг фармацевтичен бос, който в момента е собственик на верига аптеки, сочени за основен конкурент на Марешки. BTV покани и него на интервю, но той не пожела да застане пред камера. Това, че аз съм купил една фирма, която той продал на някой друг, и аз последствие съм е наследил, и тази фирма никога не е имала дейност по мое време. Ние сме прехвърли дейността в друга наша фирма и там занимават се събиране на старите задължения. Това какво означава? Че аз съм назначил някой някъде или някой друг е назначил някой някъде? По време на интервюто, което се снимаше и от личния оператор на господин Марешки, бяха представени документи и по друг интересен казус, също посочен в доклада. Става дума за проверка, която инспекторите на агенцията са направили в Монтана. Проверени са 2 аптеки – Феникс и Марешки, като на първата е отнето разрешителното, тъй като обекта е разполагал с подвижна рампа за достъп на хора с увреждания, но тя не е отговаряла на изискванията за осигуряване на този достъп. В доклада се посочва, че инспекторите са превишили правомощията си, тъй като не са органа, който може да констатира пригодността на рампата. Аптека Марешки също е имала подвижна рампа, но санкция за нея не е наложена. В крайна сметка комисията излиза със становище, записано в доклада, че инспекторите са нарушили принципа на безпристрастност, независимост и обективност при осъществяване на контролната си дейност. Пред BTV обаче Веселин Марешки представи документи, с които опроверга това твърдение. Документи, които показват, че 2 случая не са идентични, тъй като за рампата на неговата аптека има документи от компетентните органи, които удостоверяват годността й. Потърсихме за коментар и Евелин Благоев, който допреди 2 седмици беше изпълнителен директор на Агенцията по лекарствата. Той не пожела да застане пред камера. По случая с съмнителните назначения на инспектори обясни, че инспекцията по труда направила проверка и не е установила нередности. Изпратихме записване до инспекцията по труда, за да проверим дали наистина е така. Оттам обаче ни отговориха, че проверката им е приключила със становище, че те не са органът, който може да прецени професионалния опит на държавните служители при тяхното назначаване. Тази преценка се извършва от комисията, провела конкурса за съответната длъжност. Все още тези хора, или поне част от тях, работят в агенцията. Това не ви ли притеснява? Ме притеснява много работи, включително и това. И това е една от задачите на доцент Нинов да поеме нещата и да ги оправи. Новият изпълнителен директор на Агенцията по лекарствата е Кирил Ненов. Доказан лекар от Варна, който дълги години завежда клиника в местната болница Света Марина. Любопитен факт е, че името му излиза в 2 кандидатски листи за избори през 2005 и 2007. Водач на същите листи е Веселин Марешки. Значи във Варна повечето лекари го познават, но това също е друга тема. Започваме заседанието. Довиждане. Благодаря ви. 2 пъти сте участвали с него на избори. 2 пъти. Друг път ще говоря с вас. Само да ми потвърдите тази информация, така ли? 2 пъти сте участвали в кандидатски листи? Не съм участвал. Аз нито съм политик, нито съм член на някакви партии и не дейте да търсите от първия ми ден на работа някакви скандали. Аз искам потвърждение на факти. В архива на Централната избирателна комисия вашето ме присъства в 2 кандидатски листи, заедно с господин Марев. В никакви избори, нито като общински съветник, нито депутат, нито съм политик. Говорим за избори 2007 и 2005. Партия. Разбрах ли? Съвпадение на имена ли е това? Значи не знам какво е. Продължавайте си с академията. Съвпадение на имена няма. Свързахме се с лидера на Ред, законност и справедливост Яне Янев
в чиято кандидатска листа за местни избори през 2007 присъства името на Кирил Ненов. Янев потвърди, че става дума за едно и също лице. Изпратихме запитване и до ГРАО, откъдето ни съобщиха, че само един човек в област Варна носи тези имена. И какво от това? 2005 и 2007. Знаете ли по-хора присъстват в листи, в които аз съм участвал? Да не мислите, че познавам някой от тях? По правило, изпълнителният директор на Агенцията по лекарствата се назначава на трудов договор без конкурс. Договорът се сключва, изменя и прекратява от министъра на здравеопазването.